януари месец беше направена актуализация на наредба 10 от 2003 година за защита на работещите от рискове, свързани с експозиция на канцерогени и мутагени при работа. С тези промени се въведоха три директиви, които са за изменение на основната директива, свързана с мерките при работа с канцерогени и мутагени. Така че ние въведохме изискването на три директиви едновременно. Преди това обаче, преди да преминем към това какви са промените, искам да обърна внимание на нещо специфично на тази наредба, защото при комуникации с колеги, нали, видяхме, че понякога това се забравя. Не само от колегите, но и от контролните органи. Първо, тази наредба, въпреки че наименованието канцерогени и мутагени, не обхваща в себе си всички канцерогени и мутагени. Канцерогените и мутагените могат да бъдат категория 1А, 1Б или категория 2. Може ли някой... Първо всъщност да кажа. По наредба, тя се отнася само за канцерогени категория 1А и 1Б. Не включва категория 2. Може ли някой да се включи и да каже какви са разликите между категория 1А, 1Б и категория 2, например, или поне за една от категориите? Ще кажем бързо. Категория 1А, това са канцерогени и мутагени, за които е абсолютно сигурно, че има причинно-следствена връзка между съответния химичен агент и последиците от рак. Категория 1Б е сигурно е, но само от изследванията при животни. Тоест, изследванията при животни са дали сигурна такава причинно-следствена връзка между съответния химичен агент и рака. Но все още при хора няма достатъчно доказателства. А изказваме, възможно е. Нали? Категория 2 е подозираме, че така, имаме доста данни, но все още нито от изследванията при животни, нито от данните при хора показват ясно и сигурно, че има такава причинно-следствена връзка между този химичен агент и съответното заболяване, рака. И виждате, че и тези мерки, които се изискват в наредба 10, не е необходимо да бъдат прилагани, когато ще се работи или има експозиция на канцерогени и мутагени група категория 2, това за които се подозира, вероятно е, но не е сигурно все още. Не включва и тератогени. Много често ние говорим о канцерогени, мутагени, тератогени. Те са трите групи. Докторе, кажи тук близо до микрофона какво е тератоген. Защо? Някои от колегите може и да знаят. Тератоген означава, колеги, че химичният агент има достатъчно потенциал да уврежда плода. Не ембриона, а плода. Типичен пример за тератоген е небезизвестния пестицид ДДТ. Нали така беше? Така ма. ДДТ, който е използван 50-60 години на миналия век като масово химичен агент за унищожаване на вредители. И резултатът е, че са се появили прекалено много уродства. Преведено на български, тератоген е уродство. Нещо, което може да причини уродство в плода. Уврежда плода. Не включва. Наредбата не включва. Но и това са пак такива дълготрайни ефекти, удалечени ефекти, но към момента. Обсъжда се, вече има някои признаци, в Европейския съюз се обсъжда да се включат и тератогените в действието на директивата, съответно наредбата, но към момента също това е положение. Остава само едно нещо. Ако смятате това видео за полезно, всяка седмица ние започнахме да качваме нови видеа, кратки или по-дълги, зависимост от темата, по която говорим, с която вие можете да придобивате нови знания, за да сте сигурни, че ще научите за новото ни видео. Е достатъчно да се абонирате за нашия канал. А ако пък ви е харесало това, което сега виждате, пък чукнете и един лайк, както се казва, така че да стигне до повече хора това, което ние правим. Разбира се, ако имате въпрос, коментари, това, което казах, ако нещо не ви е станало ясно, заповядайте в коментарите към това видео, задавайте вашите въпроси.
отговаряме на всеки един, ако знаем, отговаряме, ако не знаем, научаваме го и пак отговаряме.